Здравейте, аз съм Юлия Гогова и се вълнувам за предстоящите празници. Остана само един месец до Коледа и в ръцете си държа първият подарък. Това е парфюма на Брус Уилис, който се произвежда в Германия и ние сме партньори с най-големия, с Брус Уилис. Кой не е гледал неговите филми? Така, другото, което е, нашата компания предлага около 40 аромата, дамски и мъжки. Има за абсолютно всеки вкус. Така че един парфюм е един перфектен подарък при всички положения. На вашите близки, на вашите родители, един семейен подарък, който може да бъде много полезен и те ще се зарадат много. Това е кутията за спешна помощ, специална грижа, в която има три много важни продукта, които помагат за абсолютно всичко. И във всяка една къща е хубаво да има от тази кутия. Разбира се, дамски парфюм аз имам, както съм си заредила и всички козметични продукти, всички продукти за лична хигиена. В банята всичко съм сменила с алоэ вера и с сребърна серия. Така че, ако вие решите да правите оригинални подаръци, немско производство с много високо качество и на заводски цени, заповядайте, аз ще ви помогна при вашия избор. А защо не и да стартирате един прекрасен бизнес, в който ще можете да се развивате и ще бъдете също много доволни. Весели празници на всички и до скоро!